Facebook. Nice. This is the live deal W. Да. Какво е това? Conley Station. Значи, за тебе. Тук правиш завой наляво и само направо си вкъщи. А как се казва тази стейшн? Conley Station. И сега отива тук направо към Парадишка. Нали, това тесна тази улица. Тринжката прича и лодка не се ямежи. На Conley Station се вижда наляво. И си отиваме до вкъщи. И си вече къщи, ще го познаеш района. Защото понеделник си сам и малко се просходиш. Yeah, that's right. But you look at that suit, and if you're staying around, I would call it a town. I'm only going for a few points, so I don't want to call it in case if he's want to hang around there either. So. Иглата О'Коннелл стрит Дъблин. Ето започнете снима. Снимай стримки, това билето няма смисъл. И няма движение.
Един ден, вика, горе, може да сме съседи.